за много години, приятели. Бъдете здрави и благословени, най-важното. 2 януари сме и чакам Бурбанския да мине да ме вземе. Часа е 12.37. Не ми се заминава, но няма начин. Няма начин, просто започваме новата работна година. Ще се пребера, кога се пребера? Април месец, началото на април или края на март, нещо такова. Много бързо минаха празниците, не съм ви снимал нищо, защото празнична обстановка. Това да ви кажа. Изморен съм, ама сега ще си почина. 15.45 ни е полета и предполагам утре вече ще почнат да ни дават наряди, нали, курсове. Може би утре започваме да бачкаме с пълна пара. Мама шета. Не. Какво прави? Малки игра. След толкова много готвене и приготвяне. Пих чайче. Това ни очаква, да почистиме след това. Да. Чакам всеки момент Бурбанския да мине. И тръгваме към летището. Без желание. Ще видите, защото ще бъде на едно видео със сигурност, защото няма много настроение. А и всички останали са без настроение. Но ще... обещах ви, че ще снимам заминаването. Миналата година не го снимах, а е тази година ще го снимам. Без настроение ще бъдем всичките, общо за ето. Ще ти липсва ли бат? Да. Супер бат. Играем на GTA. Е, покажи колата. Любимата ти кола. Върти ли гуми? Браво! И Бурбанския мазе. Честита нова година на всичките! Живи и здрави! Бурбанския си е взел нов телефон, ама има проблем с ПУК-кода. И сега ще му го оправя. Че нещо е станало авария с един му телефон. И сега ще го оправим. Е, това е много дълъг, това е ПУК-код. От Viva.com, и така, тръгнахме 1.05, до половин час ще бъдем на летището, тъмън на време. Стигнахме до летището. Тук ми са, дели там е? Ето тук е же са, запред тук е. Ние ще ритам за една секунда и готово. Хайде бъде красиво. Знаеш, какво ме се чекираме? Бурбанския. Някакви трикове прави. А не знае, че вътре го бъда това за 10 лева ли, не знам за колко. Какво ще кажеш? За нова година. За нова година. Да. Викам чай да си. За много години. Къде? За много години. Да, справа има. Шираме ние. Това да кажа. А за много години. Марва. Очаква за 17. За Соколчев? А, така. Здравко, Соколчев. 100% ми тежи. Повече от 20 кг. Не си му ще трябва. Пушим ли влизам? Да дадем багаж. Дени, аз да... Пушим това. Добре. Ядам ти багажи. Иди в минимум ресторант. Да, да, да. О, да. Аз съм гладен. За много години. За много години, за много години. Всичко добро, така. Весело, така. За много години. Айде пак, пари на твоя гръб. Да, но вие чекирахме багажа, го вкарахме там някакъв ресторант и на ООО. Ще ни закъсне полета с час и нещо, между другото. Поне така казаха, не? С новия телефон си е топ.
Какво ще пожелаваш на хората? Обичаш да мъснеш, да са живи и здрави. Това е най-важно. Банда, няма да повервате. 30 кг ми излезе багажа, трябваше да доплата 125 лева. И един от Wizz Air, много поздравен, нали, не му знам, не знам как се казва. Познавам и вика, това е Денис Кадиров, Кадиров нищо няма плаща. И ме познава, брат. Ево, право ме зарадва, наистина. Аз ще да си пътя сега, какво направя. Сега ще ходим до някаква кръчма да ядем, е. Ще идваш? Съберем повече по пара. Да, сега чакам един и тръгвам. Много години! За много! Бъдете живи и здрави! Най-важно! Как мина почините дни много бързо? Не съм гледал снимките още, не знам. Верно, то мина. Само че бързо ми напомня. Верно. При тебе? Напива ли си? Бе, имаш чекутер. 20 евро с разпочва. Гладен е, гладен. Трябва да го черпа сега, да вземем на земя. Трябва. Изкара за една бира. Ама, една. 12. Още не сме гледали снимките. Ще има време, така като ви е скучно. Я до вечер ще черпа по анархия. Направо като тя масата си помисла за алкохол ми става лошо. Сложена е. И на мен ми става лошо. Направо всеки ден. Как ми да празвате, не помня. Мигновено. Не помня. Това ще погледаш на хората. Като за начало на годината. Айде бе, кажи, да кажи нещо. Поздрави на гаджето, на жената, на децата. Той се ръмежди, няма нищо. Ще да свикне. Не ли каза, че правим подкаст някакъв път? О, не, аз ти казах, че правим нещо. Да, на час съм се объркал. Бе, Соня, има един член, аз ти казвам, че го познаваш, Соня Бо. Да, Борко. Не мога да се сета точно, ама трябва ми покажа снимка. С него мога да правиш един подкаст с Ще направим. Който иска, ще направим, няма ядене. Айде, лапнаме, поне има ядене тук. Мога да чакаме колкото си искам. Те е 5:30, трябваше да 4:15. Айде, бацай, да ти е сладко. Мерси. Изчакани са чакането. Това да кажа. 11 часа бяха късна, а трябваше късам 11:20. 20 минути по-бързо. Говорим си с самолети. Какво да мисля? Факт не беше чакано. Той им почна да се сващат. На мен въобще не ми пука нито излитането, нито кацането. Много ми е приятно ваше. И да стане нещо, ще станем известни. Най-го ще ни дават половините. Е, така ли? Да, споменат. А, да. Има там 30-40 кълпака от Дискордия. А, дали сме всичките се върнали? Дали има някой къде не е съвърнал? Не, 100% съм. Не, не, отива. Къде сме на, на Дартфорд, къде сме? Мисля, като идваме, ще се разбере. Колко човек е страх с глиница? Колко? Аз бях 3-ма, 4-ма. Къде не вас чакаме и ние за ден и бяме с... Не, а само с една раничка. А? Само с една раничка бех на отиване. Ка ли? Да. Аз ти казах, си купа сакви. Не, такива сакви, ама сакви. Един даже октавил. А, вика прането. Какво пранело? Е, са тука. Колко пранело? Аз за пране нищо не съм взимвал обаче. Нищо. Като дойш насам, няма взимаш багаж. Ти пах всичко. Като дойш насам, няма взимаш багаж някакъв. Седеш по седеш, без сакви, по седеш, по седеш. Аз сложа, ако видите, чатите няма са въпи. Ще да разберем. Някой може да се обърка, нещо да си измолни сега. И какво разбрахме тук, що? 6:10 полета. Ай. Няма 5 и от 5 и половина на 6:10. Може и в 8 и половина. Има някаква буря ли? Какво има? Нещо става, какво става? Бацето вика да вика бърчетки. Да се връща, да си ни прибира. Ходи, да си бегам. Те ви ще чакам. Ай, още малко. 20 минути има. Лондона! Аре бе!
Гари да си вземе само един стек. Не пази тръбеждието. И докато се разправя той с цигарите, аз подих взех сандвичи. Да има какво да хапваме. Най-после до прозореца. С бацито. Звени на жената. Ще 2 часа ще бъде офлайн. И нашите хора са отзад. Hello! Hello! Само наши хора. Летиме вече от 40 минути. Не снимах излитане, защото нищо се не виждаше. Въпреки че излитане излетяхме към София. Но не е много интересно. Натишо му стана лошо, припадна. И кой бе? Той заспа, въобще даже не разбра, че сме излетели. 3 часа и 5 минути ще бъде полета, поне така се почтиха. Има още баяда, като хубаво, че съм взел сандвичи и ще хапнем с това. Чумаряците? Не може ги едем от тук, може? Епа давай, може. Ой, чирс! Топове! Кацаме банда. Много бързо фащаш обхват. Само те се бължиш. Айде, сме живи и здрави. Да. Ма нещо няма буря, нещо така и работа. Е, как бе? Нека снимай, че паиш рекламация на тия. Е, то точно попътуха и пише. Е, на мен ми направиха много голяма отстъпка. Аз съм до гроб съм и фен вече. Отстъпка и чекаваме 4 часа. Не, за багажа става въпрос, брат. 125 лева, малко пари ли си? Те тежи ни дадат още по 200 лева. Верно. Е, за късение имаше колко, да знам. 2 часа и половина. Никъде там. Уф. Дълги. Очителен полет. От 12 часа, нали? Трябва да търсим личната лимузина. Багажите, да? А? Абе, сложна работа. При нас беше малко една идея по-широк, защото бяхме на аварийните изходи. И
Абе, сърдинки. Чакаме багажа. Вече от 50 минути. Или ще включи талент? Баце, намери ли си сак? Къде ти е сак? Чакам, и Бадбон ще тука за много години. За много години. А, вече плащаш. Забранявам. А, да лова да станат. Лова да станат. Забранявам. Я гай са. Я се качи. Колко пари даш? Направи контент. Сега моята честа за от тук. Ще се за някои дец. Вали? Само индианци? Ще го пуска ли кошко? Някой телефон. Хайде да дойде автобуса. Пойме да се товариме. Не мога да ви снимам много, че тежи много. Колега! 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 Моля се! Хайде. Вече сме в автобуса. На същите места. Само предвидно са ни счупили. Имам поражение. Баце, на тебе ровили ли са ти? Не. Добър, в мен са ми ровили. Дано да няма липси. Те се ровили, бе? А, може да чатам със сински опашки. Опа, биричка, на здраве. Здравей. Айде 2 часа под горе и да започвам. Знаеш, ще започнем. Как? С припалването на машините. Ще проверявам ли масло едно друго или въобще не. Да, масло ще бъде. По принцип, редно да го направим, но няма да го направим със сигурност. Те нови машини не пипат масло. Няма нужда. Ти виж ли го видиш сега. Верно. В тази кава не стига, че ще... Какво е тако? Аз мога кавам от една година без 1 литър масло искам. Но няма нищо. 1 литър нищо. Ти досипал ли си на бъдето? Никога. Аз само на обслужване го досипвам. Само на обслужване. Значи като тръгнах от гаража миналата година, 5 литра бамнах. И до сега... На колко хиляди? Той стана 80 и... На колко си му досипал? На вовото ли? И дали беше на... 40. Аз съм на 50, още не съм доливал. И аз съм доливал. Е, бе, го отстрех. И той е литър. Не мога да спрямам. Това се разработил. Дава економи. Той аз чисто много, даже от моя камион. Още никой са новите, с страничните спори. Да, моя го взех на 20 март миналото ми. Не баш, той е 22-ти. Аз да, ти спомням. Юли месец. С 8 трилер. Не, 5 на 5-4. Я спомнял, нямам станич, нямам долу вода, голямата вода. Моя от високи. Да. По-миналата година пак март месец зимвах. Без спойлер. Макар че... И сега се спойлер. И сега се спойлер. Дай си сходител. Макар че сега като знам какви места са кой по-вален янки е спойлер. Той е косва, бе. Той се кача, човек. Той е много близко това. Много се кача, казвам. Аз знам. Ама аз искам да вземам само заради да ви дадете собачка си. И при мен работи? Няма, защото е платено. Да. Твоето защо не е? Въпреки, че е платено, той не е ползна. Пише, че не е платен абонамент. Като натисан. И защото явно за Волво са ги задължили, не знам. Иначе нашите няма да ги взема. Нашите, ако може, без седалки 10 ще не ги взимат във вътре. Да. Добре, чат. Е, брай. Какво е така? Моя с кола. С кръстофон до кола. 11 без 10 и почти стигнахме на паркинга. Басе от 1 час. Сме на летището от 10 часа. Добре ли? Екстра! 10 часа не мога да стигнем до паркинга. Закъснения, то мина през града,
Отдава ли му се професията на топич? Нещо. Не е добре. Ама нищо. Важно е, че стигнах. Ма. Колко камиона има? Преди палянето на камиона ще бъде следващия кадър. Айде, разтовари ни. Накарах сака до камиона. Ставя го на решетката и сега чакаме ключовото. Какво викаш, братле? Такова виси и такова приключение скоро не е имало. 10 часа. Ние от 1 часа сме на летище. Аз съм от 1 часа. 10 часа. И на деветка от ете да тръгваме, а? Това деветка, бе. Воне е 10 и 11 часа. Само съм. И един час трябва да го снимем да работи тока ми. Дай малко, да, наредите. Чакаме, чакаме ключовете. Дадоха ми ключа. И да видим дали ще запали. Колегата запали. Смених си обувките. Сега да видим. При мен е в това положение. Даже си имам акумулатор. Да, имам си акумулатор. Просто сега няма как да проверявам масло и така нататък. Тамо е, тъмно е. Никой няма да го направи. Вярвайте. Ай, без това, че съм спуснал възглавниците. Хвали ме? Ай. Чакмак? Разбира се. Това е. Запали. Уха! Добре, трябва да сложа кар... Как трака да внята, не е истина. Даже ще угасна. Но това не го трябва много. Един и 10 българско време. Документи. Забрани. Нямам. Начало държава и окей. Еми това е, вкарах картата в тахографа, чакаме да я зареди и го оставам на пауза. Най-после. Много време ни отне. Около 10-11 часа. Нещо такъв. Такъв ни е бил късмета. Това е положението. Банда, много лоша новина. Забравих си раницата на летището, на Лутан.
Ужас, ужас. Там е и другата камера, челника, стика, всичко. Стойката за подкасти. Леле, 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 леле. Трагедия. Имам дрехи. Ужас. Еми да, защото там спряхме да пушим, аз я свалих и после въобще и не я сложих на гърба си, само взех сака и... Да. На летището, брат, съм ги забрал. Там къде, като излезахме първия път и пушихме по една цигара. Дали някой от колегите ги е видел, дали ги е взел да разпитам, да я знам. А? Утре да звъннем на летището. Човекът си ги е гепил. Те могат да има усъвестни хора. Те ми имат още една камера, стика, челника, цялото оборудване за снимане. Добре, че тази камера ми остана. И батерии. А? 100% някой ги е гепил вече. Толкова народ някой да беше казал, ей, тук има една раница, представаш ли? И аз чак сега си... Нали, първо бехме отпред, постръгахме на там, когато ти ни извика, и после пак се върнахме. И там съм ги оставил на първото място. Не е автобус. Не, не, не. А ти дали ще мога да излезнеш? Ми прави деветка, брат, и газ. Прави деветка и газ. А? Не, не, няма. Нямам наряд, брат. Ужас. Айде, лека пъти. Е, баси. Това не го очаквах. Много добре. Тъпото е, че... без челник няма как да снимам клипове. Това е най-тъпото. Аз ще си купа, да, но не знам кога. Трагично. Така е писано майната му. Просто така е писано. И да се ядосвам, то няма смисъл. Добре, че имам една камера. Батериите са тук. Поне това съм... Не съм... Поне батериите са тук. Леле, леле. Как може да го направя? И много ме е яд, ама... Какво мога да направя? Това е положението. Да се честити на новия собственик. Една камера, един стик. Микрофоните. Леле, майко. И микрофоните са там. Ебаващи се, човек. Не. Микрофоните са там.
Това е положението. Какво да се ядосам. Утре все пак ще звънна на Иво. Да звъннем на летището случайно някой, ако ги е върнал. Ще видим какво ще става. Ужас. Ужас. Та банда, това беше от прибирането. Много гадно. Трагично. Бъдете живи и здрави, банда. Пожелавам ви да бъдете здрави и благословени. И не позволяйте на такива неща да ви събарят. Живота продължава. Ще се оправим някакси. До следващото видео, не знам кога ще бъде и какво ще става, ще ви обясна. Какво да ви кажа? Ужас! Много гадно. Всичко хубаво.